пилешка саламура. Гответе пилето на скара или на котлона. Томатите, черния пипер и нарязаните чушки гответе на скара, след което ги почистете. Отделно направете бистър зеленчуков бульон с много ароматна чесън, който се настъргва и с това се заливат зеленчуците и пилето. Рибена чорба. Рибата се вари до пълно сваряване. Режат се на дребни купчета глава, лук и чушки. Разтопява се масло и се прибавя към нарязаните зеленчуци в тенджерата. Бульонът от рибата се прецежда и се добавя към зеленчуците. Оставя се да ври. Рибата се обезкостява. Изчистената риба се добавя в бульона и се оставя да ври. Заешко гнездо. Смиваме месото с ракията. Фумбираме го малко, за да премахнем алкохола. След това слагаме всички съставки в дълбок глинен съд, покриваме го добре с фолио и го слагаме във фурната за около 3 часа и 30 минути на 120 градуса и при 30% влажност.
когато времето за готвене свърши, изваждаме от глиняния съд сливите и ядките и ги правим на много фин крем. Останалата част от получения сос се минава през сито и се оставя да се редуцира, за да се направи сосът за ястието. Можем да го сервираме с бланширани моркови, нарязан шалот и варени картофи. Сладък просеник с конфитюр. Разбийте яйцата с захарта, ванилията, солта и лимона. Добавете маслото постепенно, като разбърквате допълнително. След това продължаваме с киселото мляко. Завършваме с брашното, царевичното брашно и бак пулвера. Слагаме във формата на мазнена с масло и брашно. Пече се на 165 градуса около 45 минути. Гювеч от качамак. Прави се качамакът с зеленчуков бульон за по-силен вкус. Лямойца, готуйца, драга, шам юби до копилица, кумила ши укрединца, драга. Готвим всички зеленчуци заедно, точно като за гювеч. Когато стане готов, добавете разбитите яйца заедно с сметаната. Накрая сиренето се смесва с цялата смес. Оставя се на студено, докато можем да моделираме малките кюфтенца, които се овалват в качамака. Сервира се с млечен сос от кисело мляко и ароматизирано олио с ситно нарязани зелени подправки. Сладкиш със сирене и стафиди. Купа разбъркваме яйцата и захарта. Добавяме пудра захар с аромат на ванилия, ванилова есенция, пакетчета ванилия.
Настъргваме кора от лимони. Добавяме към яйцата и останалите съставки. Разбиваме. Към разбитата смес се добавя надрошено сирене. Прибавят се и стафиди. Редят се ред кори, ред плънка. Слага се във урната на 200 градуса за 45-50 минути и се пече до пълна готовност. Царевични питки. Смесва се царевичното брашно с водата и щипка сол. Оставя се да престои през нощта. Оформят се питки и се запържват до златисто. Сервират се с сирене за намазване. Печени ябълки в тесто. Обелете ябълковата кора и отстранете средната част със семките. Половинките ябълки се пълнят с места от орехи, конфитюра, захарта и канелата. Увиват се в тестото и се изрязват краищата. Намазват се изцяло с белтъците. Печете на 180 градуса около 40 минути. Сервират се поляти с мед.
ястие от свински бузи. Свинските котлети се мариноват, увиват се в олио, пекат се 3 часа и 30 минути на 140 градуса, при влажност 60-70%. Остават се за 30 минути, след това се увиват в олио, за да останат свежи, за да не се изсушат и след това се оставят на студено. Зеленчуците се сваряват до умекване, намазваме ги с зехтин, сол, черен пипер, розмарин, мащерка. Дроб сърма от коприва. Лукът се темперира в маслото, последвано от гъбите. Правим чеснова паста заедно с копъра и мащерката и смесваме с разбитите яйца. Смесваме всички съставки с варената коприва за около 15 минути. Слагаме ги в тава и ги поставяме във фурната на 100 градуса за около 20 минути при 30% влажност.